Решението на депутатите. Поглеждам към Мартин Владимиров, който е на пряката ни линия от Центъра за изследване на демокрацията, енергиен експерт, на когото разчитаме в много-много от част от енергийните теми, всъщност, които влизат в дневния ни ред и в новинарския поток. Здравейте, господин Владимиров. Здравейте и благодаря за доверието. Първо, да започнем с това, което решиха вчера толкова скоростно депутатите. Има ли някакви последици, за които всъщност се говореше през последните дни, като евентуални рискове, пред които може да бъдем изправени? Очевидно се ускорява срока от 1 януари. Има, разбира се, условност, но разкажете ни, вие като експерт, какво виждате в момента от тук нататък като развитие? Безспорно е добра новина, че най-накрая, след толкова отлагане, се върви към отмяна на дерогацията в по-ранен етап, т.е. от 1 март 2024 година, а от 1 януари се забранява износа на горива, произведени с руски петрол. Дявола обаче, както винаги, в детайлите, и докато не видя и аз като господин Добрев финалната версия на закона, няма да се успокоя, защото това, което чувам, е, че всъщност ще има изключения за някои петролопродукти, които Лукойл ще продължи да изнася в периода 1 януари и 1 март, което реално ще донесе едни допълнителни 500 милиона долара, примерно, на Лукойл за тези 3 месеца. И така, не съм много сигурен защо отново трябва да се слагат различни изключения. Включително ще се прави инвентаризация на горивата и на руския петрол, за да се позволи тези, които са в складовете в момента, да бъдат преработени и вкарани на пазара. Наистина, това са отново опити за допълнителни печалби за Лукойл и за Русия. Впрочем, както е и така основното заключение на нашия анализ, който публикувахме вчера и който беше отразен в детайли от Политико. Сега ще стигнем и до вашия анализ. Искам само да затворим темата с дерогацията, като ми кажете, има ли наистина реална опасност България да се озове в ситуация, в която, например, да няма достъп до ресурси, да имаме проблем с горивата като количество. Всички от тези неща, за които и в онзи съвет по сигурността, където пък службите бяха натоварени с анализ на енергийната картина, което също отнесе критики, но това нещо се коментираше. Всъщност основният контраргумент на това решение от страна на Продължаваме промяната Демократична България беше повишаване на цените и евентуално недостиг наистина на ресурси, на горива. Най-отговорно искам да заявя, че няма риск за сигурността на доставките както на суров петрол, така и на горива за страната. В страната се оперират множество складове за съхранение на горива, които имат вместимост от над 3 месеца. Те са пълни догоре с горива. Дори при рязко спиране на работата на рафинерията има достатъчно количество за подсигуряването на местното потребление на горива. А и много бързо може да се премине към алтернативен суров нефт. Най-лесно това може да го направи Лукойл, но ако Лукойл откаже, българската държава може да влезе в ролята си на суверен, да поеме контрол над рафинерията, да договори алтернативни количества, което може да се случи в рамките на около месец. И този един месец е подсигурен с резервите, които имаме, запасите, които имаме в склада. Добре. Тоест, ако отхвърляте възможността да изпаднем в такава ситуация, дори да тръгнем да влизаме в нея, държавата има достатъчно лостове инструменти, по които да действа и да не се стига до крайности. Сега, вчера... Трябва да повторя, че аргумента, който се прокарва в общественото мнение от правителството и не само от най-различни руски кръгове в страната, че всички ще умрем, рефрена всички ще умрем, ако спре Лукойл да оперира рафинерията, са изцяло с цел запазване на контрола на активите от руска страна. Ще зачета нещо, което вчера написахте в личния си профил във Фейсбук. Всъщност това, което написахте на нас, ни привлече вниманието, за да ви потърсим. И то е именно тази втора част на анализа вашия за избягването на петролните санкции от страна на България. Споменахте го преди малко. Докладът е ексклузивен, пишете за Политико. Позиционирали сте и линк, но ето за какво става въпрос. Лукойл Нефтохим, съзнанието на агенция Митници, която е попитала за разрешение Европейската комисия на 4 август, се възползва от дерогацията през последните 4 месеца да внася петрол значително над тавана
от 60 долара за барел. Компанията е увеличила внесените количества средно с 1,25 милиона барела месечно, с което е генерирала близо 640 милиона долара приходи за Русия. Няма да продължавам да чета. Зачетох основната начална част за нашите зрители, за да имат представа от числата. Всъщност говорим за една доста сериозна печалба тук. Само да подчертая, защо е важно това? Понеже вчера много медии разпространиха така директно изказването на Европейската комисия, което правилно поясни, че закона не е нарушен, санкциите не са нарушени. Това, за което ние пишеме, е огромната пробойна в санкционния режим, която е поредното доказателство за това, че санкциите срещу Русия не работят. И само защото Европейската комисия казала, че нещо е законно, това не го прави по никакъв начин консистентно с приоритетите на националната сигурност на България и на Европа. Аз ви разбирам, обаче чисто житейски, ако имаме, това е като да имаме един закон, който дава вратичка да се обяви или да не се обяви обществена поръчка при дадени условия. На нас колкото и да не ни се вижда морално да не се обяви обществена поръчка при големи параметри, то е позволено от закона при форс-мажорни обстоятелства. Нека да обясня защо това е проблематично. Да, обяснете го. Значи от една страна пълниме хазната на Кремъл. Ние изчисляваме, че от началото на дерогацията до сега сме генерирали 1,5 милиарда долара данъчни приходи за Руската федерация, които са 3% от общите приходи от продажата на петрол на Русия. Второ, тъй като цената на петрола се повишава от август месец над 60 долара и достига паритет към октомври месец с алтернативните количества нефт, Лукойл няма да плати данъци. И сега ще ви кажа какво се случва. Лукойл сега е внесъл авансово 600 милиона лева, както беше обещано. Така. И до година ние трябва да върнем голяма част обратно на компанията. Защо? Защото печалбата, върху която са платени тези авансово данъци, ще бъде елиминирана, когато се приключи финансовата година и се публикува финалния отчет на компанията. Защото печалбата на Лукойл се генерираше от разликата между ниската цена на руския петрол и високата цена на алтернативните количества. Когато се постигне паритет между различните суровини, печалбата изчезва или се намалява чувствително. Затова българската държава до година ще преведе обратно една голяма част от тези пари. И тук е проблематичното как ние се съгласяваме Лукойл да внася над петролния таван, което по никакъв начин не променя ситуацията на българския пазар, не води до по-ниски цени или до по някакъв начин намаляване на влиянието на Лукойл. И едновременно с това, знаеки, че по този начин ще намалиме приходите в хазната, в българската хазна има приходи. Нека да не забравяме, че това решение е било взето от финансовото министерство точно в периода, в която те обещаваха, че ние имаме нужда от дерогацията именно за да максимизираме бюджетните приходи от продажбата на горива у нас. Именно в този ред на мисли, точно в този ред на мисли, само секунда ми позволете, искам да ви върна на изречението Лукойл Нефтохим със знанието на агенция Митници, която е попитала за разрешение Европейската комисия на 4 август. Тоест, тук властта би следвало да е била наясно, макар и да говорим за агенция Митници. Агенция Митници е към финансовото министерство. Ключовите фигури, т.е. в властта, казвате, трябвало е трябва да бъдат наясно с това и да не го получават като някаква изненадваща новина. Разбира се, че са били наясно. Кирил Петков миналата седмица в сряда сутринта бил интервюиран от Политико и е бил информиран за анализа и разследването и не случайно е цитиран в статията, че обещава да бъде затворена тази пробойна, казвайки, че ще съдейства за това да не се купува петрол над тавана. Моят въпрос е какво се случваше до сега, защо трябваше да има разследване и статия в Политико, за да се вземат мерки. Значи, разбирате ли, че през последните, не знам, вече станаха колко месеца, 20 месеца, на практика всички действия на българската държава, независимо кое правителство е, служебно, неслужебно,
демократично, недемократично. Всички взимат едни и същи консистентни мерки да обслужват интересите на Русия и на Лукойл. Какво е вашето обяснение? Що се случва? Единственото, понеже няма технически и икономически причини, ние забраниме собствеността на Лукойл и сегашното статукво. Единственото ми обяснение е, че Лукойл, както през последните 30 летия и сега, продължава да използва доминантното си положение на пазара на горива за прокарване на политическо влияние в страната. На финала на нашия разговор Русия обяви, че ще изтегли най-вероятно Лукойл и ще продаде своите активи. Какво може да се случи от тук нататък с компанията? У кои ръце може да отиде? В кои ръце може да отиде? Кой може да стъпи тук на пазара? Това изобщо не е новина. Компанията преговаря за продажбата си последната година. Обаче е в толкова преференциална позиция в момента, генерира толкова голяма печалба, а и си минимизира данъците, както виждаме, че тя в момента се опитва да привлече този инвеститор, който ще плати най-висока цена. И е от ключово значение две неща. Да дойде стратегически инвеститор с голям опит в петролния сектор, който да промени бизнес средата. Това трябва да е западен инвеститор, който разбира от сектора, а не проксита. Големия риск в момента е, че повечето кандидати, по моя информация, са по-скоро проксита, с не особено голям опит в сектора, които искат да използват актива на рафинерията и складовете и бензиностанциите и така нататък, по-скоро не за да извличат икономическа печалба, за да могат да използват по същия начин тази дейност на компанията за политически цели. Въпросът е кой ще встъпи в нея? Има ли, трябва ли да имаме ние опасения и трябва ли да имаме някаква предвидимост? Доколкото разбрах, държавата също може да очаква, да участва по някакъв начин в този процес на продажба. Поред мен най-опасният вариант е придобиване от страна на държавната азерска компания SOCAR, защото тя в момента се занимава предимно с пране на руски нефт в Турция. Там има подобна схема, в която азерската компания управлява най-голямата рафинерия в страната, но преработва само руски нефт. И забележете, преработката на руския нефт става срещу в замяна на заем от Литаско, същите наши познайници тук от България, които притежават рафинерията, заем мисля, че над 1 милиард долара. Тоест, подобна схема може да се разиграе в българската рафинерия. Уж да се преработва азерски нефт, нали, на хартия, но всъщност да става въпрос за слопова сделка за размяна на петрол между Русия и Азербайджан. Благодаря ви много, господин Владимиров, за този анализ. За съжаление, времето ни приключи, но минахме почти през целия конспект. Резко прехвърляме предаването си в пленарната зала, защото пък там се случва нещо и